Абсолютно, защото ние сме всъщност свързващото звено между тях. Така че би трябвало да имаме нашето място в тристранката. От 1100 компании у нас само 43 на 100 планират увеличение на персонала през следващото полугодие. Тези пък, които ще увеличат заплатите на своите служители, няма да компенсират натрупаната инфлация. Здравейте, гледате Какво могат парите? Бизнес подкастът на Дирбеге. Аз съм Стефан Кунчев и днес по темата студиото съм поканил Надя Василева, председател на Българската конфедерация по заетостта. Здравейте, госпожо Здравейте. Василева. Българската конфедерация по заетостта направи извод, че обстановката на пазара на труда е тревожна. Какво тревожно виждате в това, че едва 154 от всички 1100 компании, които са участвали в вашето проучване, се готвят да правят съкращения? Всъщност това е един добър резултат, но сравнен с предишните 6 месеца е по-лош и това ни притеснява, защото от една страна вследствие на дисбаланса между търсене и предлагане имаме голяма група от компании, които искат да назначават, но не могат да намерят подходящите хора. А пък от друга страна имаме търсещи работа лица, които не могат да намерят работа. И точно тук идва момента, в който трябва да кажем, че според друго проучване, в световен мащаб имаме притеснения от страна на работодателите или 75% от тях се притесняват, че не могат да намерят подходящите кадри. Като в България този процент е 83, което е много над средно. Откъде идва тази тенденция за това, че няма подходящи кадри за бизнеса или пък хората, които търсят работа, не могат да намерят подходяща такава според квалификацията, която имат? Къде е по-големия дисбаланс? Първата причина е абсолютно неблагоприятната демографска структура, която има в България, факт, където ние имаме изключително възрастно работно население и много малък процент от млади такива, които ще заместят процента на излизащи от трудовия пазар. Това е голям проблем и ние се нареждаме на едно от първите места в света по стопяване на населението, което ние като конфедерация алармираме от доста години насам и намираме за така, проблем това, този протекционизъм да не се разкрепости начина по който може да се внасят хора от трети страни в България. Не можем да кажем, че българите дори след преквалификация биха били достатъчни, за да заемат тези свободни работни места, които нашата икономика има нужда. Включително и украинските граждани, които влезаха на пазара, както стана ясно, четах някъде около 70 000, 700 000 са влезли. От които 62 000 са останали тук. От които 62 000 са останали тук. Даже 50 000 четах последно. Но има и деца, има и възрастни хора. Не само това. Нека да направим сравнение колко са започнали работа. Аз не вярвам повече от 5 000 да има работещи. Да. Даже не, може би са и по-малко в момента. Добре, но още един интересен факт от проучването, което представихте преди седмица. Казвате, че работодателите споделят положителни, но скромни планове за наемане на нови служители. Това как кореспондира с това, което казахте току-що? И другото е, цитирате, че от 5 до 37% се готвят да увеличат заетостта. Да. Спрямо какво тези планове, например, са скромни, изглеждат скромни в това проучване? Ние винаги реферираме предишното си проучване и трябва да се има предвид, че все пак това е проективно проучване. Това проучване ние чуваме какво казват работодателите като намерения. Това дали ще стане или не, вече не можем да гарантираме. А вашите проучвания, нека да уточним, през какъв период от време се правят? През 6 месеца. 6 месеца да. Са точно времето, което се промени много, да, бизнес средата и живота ни. Да, нека не забравяме, последното проучване стана точно преди изборите и доста работодатели бяха така не много сигурни какво би могло да се случи и затова предпочетаха да отговорят, че няма да променят своя средносписъчен състав. Така че нека да видим сега. Вие знаете, че така обстановката от политическа гледна точка е така доста променлива в последните няколко години, което определено така създава една несигурност в работодателите.
А пък и в търсещите работа, защото и те не знаят какво ще се случи. Ние за първи път, откакто правим това проучване, сме пък и в положение на война, което наистина трябва да се отчете. Като стана дума за търсещите работа, според вашето проучване, така вече лукса на служителя да избира между различни възможности за работа е приключил. Означава ли това, че ако не приемеш първата работа, която ти бъде предложена, рискуваш да останеш безработен? Може би ще има и такива варианти, да, но вече не можем да генерализираме. Да. Очакваме и такива моменти, да. Добре, говорите и за очаквана нова вълна от търсещи работа в големите градове. Имате ли представа какви заплати пък да очакват хората, които попадат в тази група? Знаете ли, според мен това, че имаме галопираща инфлация, не можем да очакваме процента на инфлация да бъде процента, с който ще се дигнат заплатите. Това са два различни процента на две различни неща. И да, съвсем нормално е всички ние да очакваме по някакъв начин да не се стопяват парите в ръцете ни и да можем да си позволим това, което сме можели да си позволяваме преди. Но, бидейки в пандемия 2 години, аз мисля, че ние се научихме на това как да бъдем пестеливи и как да взимаме сериозни решения, за да можем да преживеем. Само, че пестеливост, когато се казва от работодател, означава едно, а тогава, когато става въпрос за човек, който не заплати, е съвсем коренно различно. Абсолютно съм съгласна с вас. Така че, до каква степен работодателите ще бъдат пестеливи, според вашето проучване, относно процента, например, с който са готови да компенсират инфлационния натиск върху доходите на служителите си? Ами, вижте, ние в нашето проучване изобщо не се фокусираме върху тази част. За нас е интересно доколко имат готовност работодателите да назначават, да съкращават или да задържат персонала. Така. Така че само това е където сме се фокусирали в това проучване. От друга гледна точка, а пък и така, гледайки пазара от високо и от много различни страни, и от страната на работодателите, да, и от страната на хората, търсещи работа, разбира се, всеки има своя собствена истина и както за различните работодатели ситуацията е различна, да не забравяме, че така една голяма част от компаниите, особено малки и средни, от нашето проучване, което ние вече правим няколко години, доста от тях бяха затворили своята дейност. Вследствие на пандемията, много от работодателите преструктурират и преосмислят своите дейности. Това, което е било валидно преди, вече не е същото сега. И за това голяма част от тях... И това само за един период от 6 месеца. Не бих казала. Може би 3 години, вече в процес на 3 години имам предвид от пандемията насам. Да. Така че това е нещо, което трябва да се има предвид, че когато ти имаш дадена квалификация, не е задължително тя да бъде дълго време валидна. Всички търсещи работа хора, и ние включително, трябва да бъдем заредени с голяма доза ученолюбивост, в смисъл такъв да търсиме всякакви нови начини, нови методи на работа, да се преквалифицираме, да сме активни в тази част, за да останем дълго време конвертируеми на пазара на труда. Добре, и като разсъждаваме по тази тема, кои са градовете, в които търсещите работа могат да очакват най-добра реализация? Това отразява ли го вашето проучване и в кои сектори, например? В принцип, нашето проучване отразява 5 основни и най-големи сектора. Не сектора, по-скоро географски района. Така. И това са София, Варна, Бургас, Русе и Пловдив. Защо сме ги обхванали тях? Защото смятаме, че около 90% от икономиката е съсредоточена в тези региони. Имаме предвид, че не само за града, става въпрос за региона около самия град. Е, какво, София ли е лидер? Така че, да, определено. София лидер винаги е била лидер и не само защото сектор IT и аутсорсинг, това са двата най-големи сектора, които фактически са съсредоточени основно в София, но другия пък, третия сектор, който е производство, то
Той е съсредоточен също и в другите градове. Така че големите градове винаги са били и ще останат да бъдат и ако центрове. София, да, и ако София е в така върха на пирамидата, как се подрежда по-надолу една така своеобразна класация за добра реализация? По принцип много зависи доколко е готов човек да се премести от какво географско място къде, но София, Пловдив, Бургас и Варна вече там се конкурират. Да. И Русе е така на най-последно място, бих казал. Сега преди малко поговорихме за заплатите и за това, че работодателите са готови, според вашето проучване, да компенсират до някъде, но не с целия процент на инфлация доходите на своите служители. Правилно съм ви разбрал, нали? Да, да, абсолютно. Искам обаче да цитирам едно проучване, което е на ваши колеги. Той е на Българската конфедерация по заетостта. Извинявайте, Българската асоциация за управление на хора, които казват, че средната брутна работна заплата у нас е около 24% от тази в Европейския съюз. Трябва ли да приемем това за нормално в нашите условия? Аз мисля, че да, това е нормално. Първо, защото България е много малка от гледна точка на география и развитието на компаниите тук няма как да бъде с размерите на развитието на същата компания в Германия, да речем, или някъде друго. Но много хора няма да се съгласат с вас. Защо? Като кажат, ами разходите за ежедневната издръжка на едно домакинство са същите, каквито да кажем са в Австрия или в Германия. Съгласна съм, но пък от друга страна, капацитета и възможностите на тази компания, правейки по-голям оборот в Австрия, са много по-големи, отколкото същата компания, правейки същия бизнес в България. Но така, нали пък голяма част точка от производството на тази компания в България се изнася навън? То не е предназначено само за българския пазар. Да, точно поради тази причина няма как да генерализираме като цяло. Така че всяка една компания си има собствен начин и подход и това, което се случва, да могат да разпределят печалбата по начин, по който сметнат за добре. Добре. А Българската конфедерация по заетостта на пазара влияе ли по някакъв начин на пазара на труда? Определено и това е една от нашите цели. По принцип, промяната на законодателството, за да бъде тя по-адекватна, това е една от първите ни цели, с която искаме да се справиме. Борихме се изключително много за въвеждането на закон за временната работа, например. Сега в момента се опитваме да преборим и други пречки, които до някаква степен поставят компаниите, които се занимават с подбор на персонал и консултации, в по-неблагоприятна ситуация, сравнено с другите работодатели. Ще ви дам един пример. Всяка една компания, която се занимава с подбор, е длъжна да подпише договор с търсещо работа лице, че няма да взима пари от него, например, и всякакви други условия, нали, има в този договор, но, както знаете, това няма как да стане, тъй като вече самите интервюта не са физически, а много голяма част от тях са онлайн. И това до някъде затормозява работата на тези агенции, а също и търсенето на работа от лицата през такива агенции. Много такива подобни случаи можем да дадем. Ние определено така се опитваме да преборим такива пречки, така че търсенето на работа от лицата да става много по-бързо и намирането от работодателите на необходимите от тях хора също да не бъде притеснено от подобни затормозяващи процеса изисквания. Сега, вие сте председател на Българската конфедерация по заетостта. От кога съществува тази организация? Какви са нейните цели и кой членува в нея? Преди малко споменахте нещо, но нека да уточним. Да, това е организация, която е създадена 2007 година. Тя преди се казваше BG Staffing и преди 3 години преименувахме BG Staffing в Българска конфедерация по заетостта. В нея членуват едни от най-големите компании на пазара, които се занимават с подбор на персонал, с консултации, с обучения, с временна работа и спомагат на работодателите да намират подходящите хора, както и на
търсещите работа лица да намират подходяща работа. Да разбирам ли от това, което казахте, че целта на вашата конфедерация е да приравни членуващите в нея към организациите, които се водят работодатели? Те са работодатели от една страна, но и са опосредстващи взаимоотношенията между търсещите работа лица и работодателите. Така че компаниите, които членуват в тази организация, са с една много важна и основна функция. Те всъщност виждат и дърветата, и гората. Ние сме много близко както до пулса на търсещите работа, така и до пулса на работодателите. Така че ние сме тези, които можем да кажем наистина какво е състоянието на пазара на труда и гледайки от двете страни какви са изискванията, какви са болките и по какъв начин да така да се случи, че те да се срещат повече, отколкото да не се срещат. Българската конфедерация по заетостта е гласът на двете най-важни страни във всяка модерна икономика, работодателите и служителите. Точно това, което казахте и в момента, пише във вашия уебсайт. Но нали от години едните си имат Българската стопанска камера, КРИП, пък другите имат КНСБ, КТ подкрепа. Как ви успявате да съществувате интересите и на двете противоположности на пазара? Точно това е уникалното в работата на компаниите, които членуват при нас, че те виждат действително нещата от двете страни. Колегите, които работодателите, които членуват в всички работодателски организации, те са всъщност представени единствено от работодатели. Там търсещи работа лица нямат място. Затова тази уникална роля, която ние играем, е точно да бъдем посредата и да виждаме двете страни и да се опитваме по всякакъв начин да подпомагаме и едните и другите посредством консултантската работа, която водим и с това те да намерят подходящите хора, както и за хората да намериме съответно подходящите. Да очакваме ли тогава, че вие имате амбиция като организация да участвате в така наречената до сега тристранка, работодатели, синдикати и управляващи? Абсолютно, защото ние сме всъщност свързващото звено между тях. Така че би трябвало да имаме нашето място в тристранката. Абсолютно. От кога датира това ваше желание? Официално заявено ли е, впрочем? По принцип се опитвахме няколко пъти да заявим такова наше желание, но сам знаете колко пъти се сменяха правителствата последните няколко години и за съжаление пращаме писма, буксуваме, да се надяваме, че това скоро ще свърши, за да може действително да бъдем чути. А от кой всъщност зависи това да се случи и да стане факт? По принцип от самата тристранка, от правителството, от синдикатите, от работодателските организации. Ние членуваме всъщност в АИКБ, т.е. ние сме част от в техните редици, така че с тази част на работодателите имаме вече нали, така, общи интереси, общи теми, които споделяме. Остава ни да... Как се отнасят към вашите идеи синдикатите? Хайде, управляващите ясно, те се сменяват последните години доста често, но синдикатите какво мислят по темата? По принцип, ние имахме няколко срещи с тях. Много добре се разбираме за момента. Предполагам, че е необходимо още няколко пъти да се видим, за да можем да изясним общите ни теми, на които можем да говорим, защото определено имаме общи теми. В много други европейски страни тези организации са рамо до рамо с синдикатите и няма никакъв проблем нали, ние да работим заедно, защото във всички договори, с които ние работим с от тема време на работа. Това са едни от основните, според мен, разминавания, които сме имали до момента. Не би трябвало да имаме разминавания всъщност, защото в тези наши договори има клаузи, които казват, че когато даден работник има желание да бъде част от колективен трудов договор, той не би трябвало да има никакъв проблем с това. Така че във всички случаи определено имаме общ поглед, просто трябва да изясним някои
постановки. Това ли ще бъде акцента, който бихте поставили като ваше изискване, ако ви приемат в Тристранката и тя стане вече в различен формат от 4 участника? Ами, вижте, така или иначе, ние ще бъдем изключително полезни за Тристранката, точно от гледна точка на нашата експертиза и на нашия особен статут на уникалност, бидейки от двете страни на работодателите и на служителите. А преди малко казахте, че и в други държави има такива организации. Бихте ли могли да дадете примери с такива в Европа? Да, имаме световната организация, която е по World Employment Confederation, се казва. Тя е световна организация точно по заетостта. И всяка една държава има такава конфедерация, която е член на тази световната. Като целите са едни и същи. Ние имаме общ етичен кодекс и идеята е по някакъв начин да черпим от това, което правят другите държави, техния положителен опит и съответно да го превеждаме или това, което е полезно да бъде споделено и правено в България. Но сме се фокусирали в България, защото знаеме, че чуждестранните практики са така полезни и интересни в някаква степен, но е важно да си останем национална организация, която да си подхване нашите проблеми, защото България си има специфични проблеми. Нека да започнем отново с демографията, която е голям проблем и други специфики по законодателството, които мисля, че трябва да си ги решаваме на национално ниво. Благодаря ви за този разговор, госпожо Василева. Какво могат парите? Ще говорим отново следващия четвъртък.